10 организации в рамките на 3 дни ще представят добри практики в сферата на доброволчеството и ще обменят опит за работата си по различни инициативи. Днес е първият ден на Националния фестивал на доброволческите организации и те представиха в читалище развитие своята дейност. Имаме представяне на организациите пред гражданите и младежите от град Враца. След обяд и утре ще бъде организирана кръгла маса и семинар с 10 организации, които са заявили участие. Това са организации, които са национално и на регионално ниво, работещи с доброволци и природозащита. Като целта на този семинар е по-скоро да се обмени опит и добри практики, какво се случва, как се организират доброволци, как се работи с социални мрежи, да обменим наистина така интересни идеи, добри практики и същевременно да се изготви една концепция за възможности за доброволчество в Природен парк Врачански Балкан. Доброволчеството навлиза все по-широко в обществото и все повече хора се включват в различни инициативи и кампании, допълни Оля Генова. Все още не е толкова популярно, набира сила, особено младите хора осъзнават наистина колко е полезно и практично за тях, защото участвайки в една такава инициатива, кампания, те след това го представят в своята автобиография, което наистина им носи доста положителни точки на Запад, а и в България все повече има така, гледат с положително око на тези неща. Все повече компании се обаждат, фирми, директно в дирекцията на парка, които искат да участват, да организираме за тях някакви, някакви доброволчески инициативи, с които те да подпомогнат природата, тъй като от една страна хората наистина се чувстват полезни, когато направят нещо, от друга страна това им създава възможност за прекарат наистина едно приятно време сред природата. Така че смятам, че тепърва започва така да набира доброволчеството сила в България. Малко изоставаме, но мисля, че ще наваксаме скоро време. Националният фестивал на доброволчеството се организира съвместно от дирекцията на Природен парк Врачански Балкан и Сдружение за доброволчески труд България.